Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и съм изключително ентусиазиран да ви приветствам на поредната доза изключително много емоции, свързани с гейминга на 24 и 25 март в град Бургас. Машини, очаквам ви на Gplay TV Gaming Weekend в Флора Център, в Морската градина в град Бургас. Събитие, което за първи път правим в този град. И съм изключително ентусиазиран, защото знам, че ще видя много от вас от там и от района и нямам търпение. Просто нямам търпение да дойде петък. В петък сутринта заминаваме и лудницата започва в събота от 10 до 6. Това видео ще ви обясня в общи линии най-общите и най-важните и според мен най-интересните неща, които ви трябва да знаете, ако искате да посетите и вие събитието, ако искате и вие да дойдете, ако искате да дойдете да се снимаме, да се запознаем, да полафим, да подцъкаме и да участвате в купища турнири, да пробвате VR, да пробвате нова периферия, да пробвате рейсинг, да спечелите награди, да се състезавате с приятели, да прекарате едни, два дни супер позитивни и готини емоции в компанията на мен и моите колеги от Gplay TV и естествено в компанията на още супер много машини, които очакваме от всякъде. Та, нека да започна. Значи, директно почвам да ви информирам с сайтчето letsplay.gplaytv.bg. Там може да, там е основата, нали, оттам тръгва всичко и пак казвам, всичките сайтове, всичките линкчета, които ви покажа в момента, ще ги има отдолу в описанието на видеото, така че ако бързате и искате да директно да дойдете и да разберете най-важното, отдолу в описанието на видеото ще намерите всичко. Сега, започвам първо към всички хора, които няма да присъстват. От 12 до 6 и двата дни ще има стрим. Стрима ще се случва на Gplay TV 1. Така че заповядайте там от 12 до 6 и на 24 и на 25 март, за да видите как си прекарваме ние супер яко от Бургас. Сега, на място ще има турнири по CS, по League of Legends, по FIFA, по PlayerUnknown Battlegrounds, по Battle Royale. За първи път ще има турнир по VR игра, която ще има и в събота и в неделя. Ще има Street Fighter, ще има Mortal Kombat, ще има Project Cars. Нямам думи. Освен това, значи първо, пак не знам как да структурирам нещата, защото има супер много неща, които искам да ви кажа. Но съм и толкова ентусиазиран и нямам търпение до петък и да заминаваме. Значи, ако искате само и единствено с мен да се видите, в 11 часа в събота ще бъда на щанда на Cooler Master и ще разцъквам някакви игрички и ще спечелите награди от света на Cooler Master. А в неделя ще от 4 часа на щанда на AK Racing, от 16 часа, т.е. след обяда от 4 часа, ще има такава място, в което можете да дойдете да се снимаме, да ви разпиша нещо, ако имате желание да се запознаем, да си полафим. Такова наше си време, деца вика. Така че ако нищо друго от тия неща не ви интересува и само единствено искате да дойдете за това, може да дойдете в неделя от 4 часа на щанда на AK Racing. Сега, може би вече почвате да си задавате въпроси. Добре, аз искам тук да участвам в супер нова турнир. Казвам го това, аз съм там постоянно, нали? И двата дни съм нон-стоп там. Но го казвам само ако искате конкретно да дойдете за това. Билети. Билети може да намерите в цялата мрежа на Eventim. Какво значи това? Означава бензиностанции OMV, книжарници Orange и всякакви други неща, които може да разберете от сайта на Eventim. Влизате в сайта на Eventim и се информирате. Има двудневни билети, еднодневни билети, имаше и VIP билети, но вече няма VIP билети, или може би всъщност, може би не, няма, свършиха VIP билетите. 5 лева е за единия ден, ако купите предварително. Ако дойдете на място, за единия ден ще е 7 лева. Чакайте всъщност да видим. Да, значи цено 12 лева, 10 лева ще е на място за двата дни билета, а... Извинявайте, пак се обърках. Не искам да ви подвеждам. Ще го повторя. Значи, за един ден, предварително, ако си купите билет, е 5 лева. На място, ако си купите билет, е 7 лева. За два дни, предварително, ако си купите билет, е 10 лева. На място, за два дни, е 12 лева. Така, мисля, че стана ясно.
Ще има билети на място, това е ясно вече, но ако искате да си ги вземете предварително от цялата мрежа, влизате в Eventim, виждате кои са техните партньори, защото от тия, които ви казах, може би има и други. И ако имате желание, идвате и взимате. И пак казвам, ако не сте тука, елате на стрима, за да ни видите. Сега, турнирите, малко или много ги видяхте. Към момента CS-а и всъщност CS-а със сигурност свърши. Няма повече свободни места. За лигата не съм сигурен. Mortal Kombat и Street Fighter има свободни места със сигурност. За VR-а също има. За всяко едно нещо има награди. За всеки един турнир има награди. Така че, огледайте се, услушайте се, разгледайте програмата. Благодарности на хората, които подкрепят събитието. Тук има често задавани въпроси. Може в момента да нацъкнете пауза и да ги прочетете. Тук може да видите карта, къде се намира събитието. Тези линкове ще ги има долу в описанието. И почвам по-бързата процедура да ви показвам различни неща, които може да видите на място. Ще може да тествате различни микрофони. Било то Aroci Corona, Колона или Aroci Sphere Pro. Ще може да тествате гейминг столове, ще може да тествате периферия от Хама, ще може да тествате SSD-та на Silicon Power, ще може да видите водни охлаждания и да зададете въпроси към хора, които разбират от Arctic охлаждания. Хората от Cooler Master ще са подготвили различни конфигурации, на които ще станете свидетели и същевременно естествено ще може да пробвате тяхната периферия. Естествено, нашите приятели от Logitech също ще представят най-интересните и най-новите и готини неща от света на Logitech, за да можете вие да ги пробвате, да ги да тествате, да прецените, ако потенциално някога във времето решите да си вземете. Тук виждам между другото и такава картинка, в която може да се ориентирате каква е структурата на цялото събитие. Виждате това кръглата зона, тези, които са от Бургас и са посещавали флората, знаят нали как е разположението. Така ще бъде разположено цялата лудница. 24 и 25 март. Тази събота и неделя. PlayStation 4 зона машини. Фенове сте на конзолите, няма проблеми. Ще може да цъкате Project Cars, най-новата FIFA, Street Fighter 5, Mortal Kombat XL, като не просто ще може да ги цъкате, ще може да участвате в турнири и да се пръснете и да спечелите награди. Пак казвам, този линк с правила, с информация за турнирите отдолу в описанието на видеото. В едно зоната ще може да играете CS и Лига. За съжаление, мисля, че т.е. CS-а със сигурност е свършил, може би и Лигата вече привършва. Всъщност, за съжаление, свършиха места. Да. Но най-големите фенове знаят още от начало, затова и не споменавам и не давам повече информация за VIP билетите. Защото те вече свършиха. VIP билетите ви даваха бърз достъп, т.е. няма да чакате опашката. Уникална тениска, която няма да се произведе за друго събитие, тя ще е уникална за това, и една чаша, заедно в това в една много готина опаковка, но хората, които ни следят предаването и най-много се забавляват, знаят за това нещо отдавна, така че те вече са си взели ви билети, машини, чакам ви и вас там, нямам търпение. Сега, събитието във Facebook, естествено, ако искате, можете да влезнете да се цъкнете тук, да видите за първия ден, за втория ден, казах от 10 до 6 отварят вратите, няма възрастови ограничения, може да дойдете с който искате, можете да задавате тук разни въпроси и всякакви такива неща, които ви интересуват, можете да ги разгледате и да ги потърсите тук, може да видите и клипчета от YouTube канала на Gplay TV, в които колегите разясняват важни неща. И виждате тук, това е към сутринта публикувано, към момента CS е пълен. Т.е. тези неща не са напълно актуални, но виждате колко свободни места има по различните турнири. На FIFA има място още, има място за Mortal Kombat определено, за VR-а, не знам защо толкова малко хора са записали. Пробвайте го то, VR скандално, сцепене машини. Не знам какво мислите, а може да спечелите и наградка. И като за финал, не знам, ако има въпроси някакви отдолу в коментарите, ще ви отговоря на ако нещо липсва, ако не, раздровете се по тия линкове. И като за финал, новите тениски и новите чаши вече са налични в магазина на Gplay BG, но само ги има, в момента не може да ги купувате, защото всичките, които са направени, ще бъдат занесени в Бургас, като чашите, понеже го казвам, винаги има намаления по нашите събития на мерчандайз.
чашите, всичките чаши, било то такава, било то такава, или от новите чаши ще бъдат на 10 лева. Тениските, този дизайн, който вече сте виждали, вече ще го има в черно, защото и според мен е много по-як в черно. Има и най-новия дизайн, тези тениски ще бъдат по 20 лева на място. Ще има естествено още намаления и още лудници на супер много други неща, на супер много периферия. Винаги GPLAY.BG като един така много стабилен магазин предлага доста добри промоции на всяко едно събитие, така че не знам какво да ви кажа, освен да ви кажа, че ще има влогчета от там. Още в петък заминаваме, т.е. ще има влог от петък, от събота, от неделя, вече за понеделник не знам, съответно и за понеделник вечерта не знам дали ще се успея да се прибера за стрима, но лудницата е пълна, нямам търпение, не може да си представите от колко градове тръгват хора, идват да помагат. Много от вас, които преди година-две бяха чисто и просто фенове, вече са част от магията на събитията, които организираме. И е още по-уникално и още по-силно, защото виждам как много хора се събират и създаваме една общност, която е уникална, и нямам търпение да споделя емоциите си с вас наживо. Защото съвсем друго е, когато виждаш хората как се кефят, забавляват, интересуват от компютърни игри наживо. Много е яко машин. Именно поради тази причина ще направя и влогчета. Не знам какво да кажа. Нямам търпение да дойде петък, заминаваме за Бургас, събота цял ден, неделя цял ден. Заповядайте. Вземете някой, идвайте, нека да се забавляваме. Или пък, ако не можете, заповядайте на стрима, ще е много яко, прас се е подготвил с мега сцепена продукция, ще има игри в публиката, ще може да играете срещу нас, ще може да играете с нас. Хората, които са видяли и знаят, че просто ще се пръснем там. Също, нещо друго много важно. Тъй като все пак това място има някакъв капацитет. Ние искаме да сме сигурни, че вашата сигурност ще бъде подсигурена. Така че, ако в един момент спрат да се продават билети, то ще бъде, защото мястото е пълно и ние искаме да сме сигурни, че никой няма да се нарани или по някаква причина няма да стане някакво голямо събиране на хора на едно място. Така че, да, предупреждавам ви и за това, нека да няма обидени. Елате, нека да се забавляваме заедно. Ще бъде нещо уникално. Очаквам ви на 24 и 25 март в град Бургас, в Флората, с GPLAY TV Gaming Weekend, за да се пръснем тежко, за да потънем тежко в света на гейминга, за да се видим, за да си полафим, за да се снимаме. Ще бъде нечувано, мъщи. Очаквам ви и като за финал на това видео ви забърквам естествено с трейлера на събитието. 24-25 март, Флората, Бургас. Очаквам ви. Е, майко!